Вътре. И да, хора, здравейте, аз съм Exis DS, тук с мене. Руки. Да, Руки. И днеска ще правим гав с нашия приятел Омега 2015. Ще му гръмнем къщичката за кучета. Не се чудите, що съм на геймо, защото нямаме TNT. Аре, бягай. Какво сега? Идем ще премахнем планината. Да. Не бе! Към къщата отидаха! What the fuck? Само към къщата да не отидат. Да видим сега какви са щетите. Фонтанче! Фонтанче! Ето ги щетите. Като се чуди ще кажем, че е гръмнал крипър. Крипър. Много крипъри гръмнаха. Той е бахти мощния крипър. Ти беше от... аз ще седя в водата. На сърце и половина съм. Хората видяха, че съм на сърце и половина. Тук има много XP. Айде, твоята колипка се заминава. И моята ли? Не, тя е близко до къща. Чакай, ще отида. Да си взема работите. Чакай, ще отида да си взема работите. Къде са те? Аз съм се разпръснал като майка. Дайте. Сега слагам той. Какво? Не! Стига, Роксане! Махат ми сайтовете! Махат сайтовете, бе! Че... Сега... Боли ми. Чик. Бахти черния пшикис. Бих рутен флеш. На мен ще ми изгорят... На мен ще ми изгоря на сраба, само къде се прави. Аре, спирай клипа вече. Аре, ти беше